Здрасти! Днес ще ти покажа как да си избереш продукт от сайта на Print.bg. След като си го отворил, кликаш с мишката върху всички продукти. Това ще ти отвори секцията с продуктовия ни каталог. Постоянно я обновяваме и вкарваме нови печатни материали, които може да си харесаш. Например, тефтерите и подложките за маса са най-новите ни предложения за теб. В това видео ще ти дадем пример, като избера най-продавания ни продукт, а именно визитките. Избираш размера, избираш хартията, видове и грамаж. Следват цветовете. Черно-бяло ли искаш или искаш да ти е шаренко. После са страните. Ясно е, че искаш да сте двустранни. И ламината, това е дали елементите по визитката да имат покритие, което като си я върткаш в ръцете да отразява светлината. Ти си на ход.